Ja, det är jättebra. Не, бе, ево, ево. А, здравейте, извиняйте. Идваме за сватбата, да обаче не знаем къде точно се случва. На къде сватба? Каква сватба? Еми казаха ми, че сватбата на Клеопатра е този месец. Еч, аз нищо не знам. В Атланта, не знам. Какво ма си носваш? Киара ми каза тъй. Сигурно си, че правилно не си разчел. Киара милион пъти ми каза, ще има сватба в Атланта. 21-ви ден. Не знам на кой, но има сватба и всички сме поканени, така че... Някой ви е изпързалял. Еми... Еми поне сме си уредили на разходка да видим тук как е. Между другото много е красиво. Интересни дрехи имате, господин Амби. А, кой иска да купи първата ми творба? Царско ли, лава? Колко струва? Това излежда... Много е минималистично, но виждам много значение в тази... Името на творбата е патриотично с четворка. Патриотично с четворка. Колко струва един чук? Аз вече дадох един чук. Не мога да имам една ябълка. Една ябълка. И ябълка ще приема. Ако искате. Три ябълки. Си ги даваме. Ама не. Мога да ви дам две ябълки и един златен блок куп. Разбрахме се, продадено на господин Сидни Днептър. Ама ти го даде за по-скъпо. На Днептър. Еми да, ама това е което мога да се... Хайде, Яша. Ето сега тържествено връчвам на господин Днептър. Заповядай. Благодаря много. Аз може би ще дам още една ябълка, бе, Сидни. Айде, най-високо. Потения художник. А вие как се казвате, господина? Анвил Асгард, последният наследник на династията на компасите. Приятно ми да се познаем, аз съм. Затвори вратата. Да, аз наистина не знам нищо за сватба. Господин Анвил, затова съм тук. Явно. Кристо, какво става? Точно за сватбата идвам, да говорим с двата. Слушам. Я някой да държи коня, мамка. Покажи му златна ябълка, той ще дойде сам. Никой няма да бяга. Слушам, да, какво става? Сватбата ще бъде този месец, след няколко дни. А, защо? Може не знам? Ден и малко. Защото трябва Борин да говори с жената. Е, супер, ма. Аз трябва да позаспа за известно време, защото цял ден не съм презареждал батерията. Разбирам. Я да не покажем, че му. Ами, мислихме си за 21-я ден. 21-я ден и 15-я час нещо от този сорт. И пристигат още хората. Аз знаех нещо за сватба преди няколко дена, тя не се състоя, а сега изведнъж се оказва, че съм поп на сватба, дет не знам за нея и дори не знам къде трябва да се случи. Където са пчелите на господин Анвил? Кои пчели? Нашия кошер, дето го направи Елин големия. Точно. Кой? До мелницата, до фермите. Мелница? Мамка му. До фермите на Елин. Сине, покажи го, сине. Мамка му, той ако желай господин, къде е това? Ще му покажа. Слати, сла. Моля го, върхам. Заради мъчу. Аз ги знам праз. Аз ги знам праз, е дразна ги. Показвам им неприязанта си към тях. Да не го бъркат. Разбрах се преди 10 часа. Да. Ако е... Чуков. Чуков. Те тук някои неща доста... Много добре знам къде са. Много добре знам къде са. Та шак си правя с тях, няма нужда да ме водиш до там. Да, ето е там. Пото ме дразни. Дразни ме как са решили, че ще бъда поп и че идват сега тук и никой нищо не ми е казал. Да. Без предупреждение, не е много приятно. Да. Ще побесня. Сега ще им погавра сватбата, знаеш ли? Мамка. А, така. Заслужава си го. Да. И да не искам, малко си го заслужава. Че ги погавра жестоко. Направо, че им се сипа. Не мога. Добре. Значи ще бъде там в онова, така ли? Да, те там са. Айде да отидем да видим как е сетъпнато. Ами не сме го направили, кой знае колко добре. Ма сте го правили? Не, поне... Само аз ли не знам за тази сватба? Мамка му. Абе ми се наложи да помагам. Аз съм в шок. Моля си загрева малко от тортата. Не знам. Ще гледам да дойда гладен. Аз къде ще говоря? Ми май тук е така.
Айде! В смисъл да измисля един апостамент, да има поне с книжка, че... Да, хубаво ще бъде. Хубаво ще бъде. И да, тук са вината и останалите ястия. Ай-ай-ай. И както виждам, както казвам, аз на газените пилета. Да, добре, сте нагазили пилетата. Добре ще бъде, добре ще бъде. Е, да, я. Христо, това е голяма организация, как само аз не знам за това? Лошото е, че и аз не знаех за това. А кой го организира, не си ли ти? Жената и Боря. Майка е виновна. Ааа. Мен ме накараха да помагам. Браво, сине, браво, сине. Сега ще използвам времето, докато ми донесат ядене, за да направя такова предизборна реч. Сега правя предизборна реч с ChatGPT. Добре, мога да работя с това. Толкова е добро, че мога само да го едитна в правилно време, докато го чета. Идеално е. Свърши работа. Привет! Ого! Капитан Роза, приятно ми. Аз съм баткото. А чувал съм много за вас. Чакай тук, че в момента тъпча яденето и ям тортата. И на мен ми е приятно, аз съм Зор. Искате ли вие да тъпчете яденето? Ти го и... Каква торта? Като качете... Мале, торта... Да ми... Тортата е лъжа, тортата. Да, качете се, тъпчем яденето. Защо да го тъпчем? Че да, да е по-вкусно. Здравейте, аз съм Лука Лилавков. Качи се, тъпчеш яденето. Така ли? Идеално, идеално, много добре тъпчем яденето. Чакате гостите. Опа. Абе, а... направо си си... Не бе, целиш масата бе, виж. What? Да, да, верно го цели, цели го. Я, чакай. А, да, верно е. Не сигурен, че не е от бутушите. Да бе. Ще ги отрепиш, тъй, бе. Е, на пилето са! Май имаше пилет, господина, на... Учете да, да не припаднете, моля ви се, добавите. А, ясно. Кво си изпотръжи? Това е много схема. Абе, капитан Роза, ти не си ли оне от наркоманските тресавища? Къде се намера работата? Ела да те питам за нещо отвън. Здравейте, Славянски. Секунда, заповядайте. Добър вечер. Добър вечер, как сте? Ела да се запознаем. А што? Славянски, Славянски, ела са с наркоманите. Ти не беше ли от наркоманските тресавища? Нашето селище няма нищо с наркомани, по друга причина с камера до праховите търсавища. Ааа, добре, добре. Даже... Има втора булка, хайде. Кво е това прасе? Е, това е подарък за булката. Ще подариш на булката прасе, мале, добре, че не е от моето село. Еми... Нямаше да остава това неуважение безнаказано. Е, как така неуважение? От там, където идвам, се подарява прасе, прави се курбан, готви се. Се подарява прасе на сватба. Да. Там откъдето ти идваш, това е харам. Е, ви сега, искахме яренце, ма не намерихме кравина. А, ето виж, виж, виж как от яренце бързо... Яренцето е халал. Плана ни беше тук да го изобретим яренцето, ама се провали плана и затова... Е, че имаме ярето тук, бе? Ами дай да го смениме бързо. Ма тя не е от моето село, не е от моето село, взимаш яре за някой, къде не е от моето село? Добре, значи ще бъде прасе. А, така? А, вие, нали ти ще кажеш? Да, бе. Ама, ще свира сходната музика, имам и пръстени. Добре, аз съм подготвил речета. Има ли пръстени в речета? Не, ме ще добавя. Добре, аз ще свира, когато кажеш да ти за булката. Добре, добре. И ще кажа... Че, че, ела, ела да тъпчем пуйките. Така, дайте да ходим. Ела, бе. А! Ех, стена, тогава сега беше ли. Ела. Някой като... Коста? Кога нещо пред теб, как е? Тъпчем пуйките! Аз гъртамата за съзнание. Интересно, интересно. Той си направи матов. Чакай, че много хора горе тела. Прише малко на него, за това го попитам. Ами, от това са нашите приятели от Кимера. А, скоро. Ех, ме дитата. Казвам се Кяра Кметска, приятно ми. Опа! Опа! Много си готск. Айде, мерси. Ще те взема харема. Няма страшно. Добре, там си. Как не сме се запознали до сега? Аз съм попа. Не знам. Аз ще ги жена. Имам харем. Имам три жени. Ебала. Значи, аз не знам да ме помниш, но аз много добре те знам. Пили ли сме? Още като беше... Не, още като беше в Делос. Бяхме от срещното село. Аз не знаех, че да се преместим. От срещно се. Да. Айде. Ще се засечем с тебе. Ти си кметска. Добре. Така е. Те помоля, да, малко.
Къде да оставим наркотикът? Какъв наркотик? Такова? Епа, занеси го някъде, не знам. Е, Наско, като муле няма място. Да го глътна, бе. Разбрах и грешно, защо се разбрах. За Наско си отиде. Моле, къде да го оставя? Абе, дръж го ме, предложи на гостите, почерпи. Оф, ху. Наско, да поим го. Чате. Ай, тя, слушайте, слушайте, Наско носи наркотици, някой ако иска. Да! Айде, айде! Айде, давай, на се! Капитан Роза. Капитан Роза изяде тортата. Нагоре? Елата седнем. Айде! Скъпи гости, имаме още 3 минути. А, добре, ако... Ако на някой му трябва наркотик, да вика Наско! Наркотик, да вика Наско. Наско! Аде си имам 50 кило в мене. 50 кило? Мале, мале. Наско, айде, жив и здрав, Маско. Наско, само да предупреди, само да предупреди. От на Наско зеленото някой път замръзва всичко, да знаете. Замръзна бая при мен. А, то... Но зле, бе! На кован съм. А, и ти ли се на кован, Моргана? Мамка. Вахтина. Поиска пина. Скъпи гости, събрали сме се днеска тука за една сватба. Нашият много добър брат Кристо Кростатата си е харесал жена, си е откраднал жена от Чочо Къка. Аз ги разведох и Саша ги жена другите. Та, да се доведе тука, освен Кристо Кростатата и Булката Моля, аз се наковах от Нанаско зеленото и е много яко. Много яко. Моля да посрещнем Булката. Айде, борим. А, така, значи, къде е кростатата? Ае, драги съселени от Атланта, скъпи гости от Каменград и от другите крайчета на планетата, айде кметската, виждам те. Добре дошли на тази уникална сватба, където събираме най-неочакваните култури. Да, имам предвид, визирам, трудно ми е, но визирам нашия младоженец, викинг с характер на Бончук, който кове Deep Slate с цялото дюрабилити и нашата прекрасна Булка, египетската принцеса, полигамната, чието предци вероятно са видели нашите, имам пред нашите на мене и на Кристо, дълги кораби по-близо, отколкото биха искали, защото викингите сме ходили сме до Египет, окей? Средиземно море. Какво да ви кажа за този враг? Много съм прегръхнал, ще ме прощавате. То е по-изненадващ от откритието, че меда и сьомгата си подхожда. Защото Кристо лови сьомга, Клеопатра прави мед с пчелички. Нашето село Атланта, което е известно със своите ветровити брегове и мостове, които Кристо е построил между другото, но основно ветровити брегове, ще се обогати с малко от топлината на пустинята, въпреки че няма да живеят тук. Защото Клеопатра дължи рецепти на жена ми Моргана. Кметската. Кумата ми Моргана. Кво? Не, тя ми е жена. Но сватба. В моето сърце е място и за кметската. Гледам те. Та, младоженецът, нашият собствен викингски лидер, консул на Каменград, е мъж, който може да оглави всяка битка и да победи всяко море и дори да гифне 1000 съба, качо. Но дали ще се справи? Колко пъти? Колко съба? 1000! Са! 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 Добре,
Стига толкова. Но дали ще се справи с най-голямото предизвикателство до този момент? Брачния живот. Времето ще покаже дали се е преебал. Ако не е друго, поне ще научи разликата между Анубис и Тор. Защото едното е нейн бог, другото е наш бог. Мой дядо. Наско дистрибутира. А нашата булка слуховете твърдат, че планира да избяга в харем след сватбата. Нека бъдем честни. Ако трябва да избираш между викингски клан и харем, най-вероятно викингите не са ти първият избор. Очевидно това беше Чочо. Ето ни тук обаче в свят, където любовта побеждава дори старите вражди и културни различия. И така, нека вдигнем нашата медовина или вино, което сте купили от Боби Бъчвата скъпо. Да, виното се купува. Не е безплатно. И си кажем на здраве. Нека брака на Клеопатра и на Христо бъде толкова издържлив и непоколебим, колкото нашия скандинавски дух и толкова загадъчен и величествен, колкото египетските пирамиди. И сега трябва да ви задам ултимативния въпрос. Христо Кростатата, погледни ме в викингските очи. Христо, ти взимаш ли Клеопатра Каменска за своя жена в бурно и тихо море, в здраве и болест, докато смъртта ви раздели? Да. А ти, Клеопатра Каменска, взимаш ли Христо Кростатата в дълбок и в плитък пясък, в студена и ледена нощ, докато смъртта ви раздели и ви заключат в различни клетки по пирамидата? Разбира се. Разменете тея пръстени, с които се вричате на това да не се къквате. Айде, Яшам Афенди! Ап, ап, ап! Плюс мафия! На здраве! Против сме, брака! Чакай! Аз съм много против! Чакай! Ние сме много против! Който е против, ще умре! Чакай! Значи, само една секунда. Ох, майко! Ох, мързи ме! Айван, закриваш гледката, Айван! Алло? Ох, майка. Таска, вадим ли го? Без бой на сватбата, ако обичате. Да, няма да има бой. Ама да разберем само... Чакай, да тръгва ли? Не, чакай, има някакви проблеми тука. Чай сега. Кой има против сватбата? Аз съм. Таско, няма проблем с сватбата. Таско! Чакайте. Да, булката има младоженеца отзаде. Булката има младоженеца. Така. Сега. Абе, марш бе, само аз тука. По-назад. Борин! Казвай. Пълна бойна готовност ли си? Естествено, че... Ела тука да пазиш фланка. Десно криво да играе. Кой има против? Ние две бета. Ние двамата. Така, вие сте... Кой си ти? Айван. А ти? Джами Зиков се казва. Джами Зиков. Ти какво работиш? Джами. Ковач. А ти? Аз съм... Общ работник. Е, какво един ковач и един общ работник биха могли да имат против сватбата на двама аристократи? Ами това, че булката изневерява. Което вие не знаете. Какво знаете? Булката изневерява? Да. Е, това не е новина, смисъл. Това го имаше и в речта, по принцип. Така че... Ясно е. Да, ти свърши. Не мислим, че е редно. Над 20 няколко пъти. Чакай, говори направо. Ой, бъркал с сметките. Чакай, стой. Лично си с мене. Чакай. Първият път не си стине. Кой е бал булката? И двамата? Ти? Сега няма да казваме подробно. Не, важно е. Ма на Хонда ли? Така, чакай секунда. Христо, позволяваш ли ми да поговорим с булката? Е, да разберем дали се е порили на Хонда 20 няколко пъти, както твърдат. А, аз не съм порил никой. Клеопатра, ела тук. Тежкай. Клеопатра, тези... Правили ли са ти Хонда? Тези двамата не съм ги виждала никога преди. Осъдени са на смърт. Те клеветят аристократа. Отведете ги на язовирната стена. Отведете ковача и общия работник на язовирната стена. Ще дойда да ги екзекутирам след малко. Айде. Разстрел. В такъв случай обявявам Клеопатра и Христо за... Ако нещо не стане... Мъж и жена. Айде, Яша, музика! Айде, подаръка! Дейте ги да взимат! Малко внимание, то никой...
А за подаръците? Господин Асгард, а подаръците? Кога? Подаръците ще ги оставите тук в сандъци. Предайте ги. Това му е подаръка! Охо! Войницка гърки! Моргана? Ела да ги екзекутираме, уния. Може ли за внимание за секунда? Желая да връча един специален подарък. Айде да гъбим! Стой, стой, пари! Може ли да присъствам? Не! Празнувай! Добре. Знаеш ли нещо за тия двамата? Нищичко. Тоест, самоинициативно идва ти го казва това нещо? Най-вероятно да. Та, 100% ги е бал обаче. Гарантирам ти. Не, не, 100, гарантирам ти. Жалко, че трябва да умрат сега за клеветите си. А! Шо ги няма тука, бе? Може ай... да знаят, какво е язовирна стена? Не знам, а те може и вече да си ги удавили така, като гледам. Лоша работа. Не са ни изчакали? Мамка му. Абе, Моргана, селото не е станало много голямо, бе. Знаеш ли тая работа, бе? Ни. Какво стана? Е... Пропуснахме ли? Не ги намерихме да ги удавим. Не ги е срам. Исках да ги давим на язовирната стена. Обяснай за който трябваше. Как попара тази бутилка, бе? Ги пустим да издирваме. Еми, къде са? Ами, айде към яденето и пиенето. Еми, давайте, я ще и пиете. Виж какъв подарък ми дадоха. А, това съм го рисувал. Много хубаво. Нали? Казва се патриотичност четворка. Аз съм казвала, слагам си го в спанята. Правилно, правилно. Защото аз съм го рисувал. Абе, ние сватба, кога ще правим? Кога ще го организираш? Мамка му, не знам. Аре, никога не съм се женил в ролплей, не знам как ти го кажа. И аз така, как да ти го кажи? Абе, айде, крайно време. Наистина ли ги? Къде си? Къде е екзекуцията? Що става, бе? Умряха вече. А, къде е екзекуцията? Умряха, бе, умряха. Питате от моя алкохол. Е, дева. Айде, пием с алкохола на булката. Дай нещо за ядане, че го питаме. Да, половината е мой, половината е вашия. Ето за ядане. Борене, Борене. Искам да поздравя моя брат Авио с една песен. Къде е Кристо? До теб. Ето. Айде всички на внимание, моля да се съберете тука. Може ли всички да се съберете тука? Давай, нас. Може ли всички да се съберем отстрани на бара? От скъпото ще има, само не мърдайте много. Не, аз не искам от това. Що бе? Ела бе, Петио. Айде! Айде! Айде на скъпото! Айде! Ама не затваряй, кой затваря буркана да му чикам? Наско. Не, върху, Наско не го затваря. Ей, някой кръвна буркана, цигани! Някой крада бутона! Петю, я връщи буркана веднага! Петю, буркана върни! Откъде са те? Дай буркана! Кой се е буркана? Ние вчера ги видяхме! Кой се е буркана? Къде бяха? Лунарис бяха? Дай буркана! А, вече аз ви мяха. Ей, стига се затваряли! Аз ще го... А, така, стойте, никой да напипа! Ей! Ама аре искаме да се напушим, а така? Айде! Хвана с макона! Добре съм! Айде! Какво месец става нам? Какво? Сватбата не беше. Пинах малко. Значи да? Да. Абе, боле, на ласка му прекъсна се. Направо! Може ти се имаш ядене. Кой крадна буркана? Супичка. Мале, еса. Мале, нищо се не скива, бе. Ау! Ето го изсипа. А, не, батко, не. Не. Ще буташ жена ми, бе. А ти жена ми ли ще буташ, бе? А ти зелено го сега, батко. Извини се, бе. Покажи я само. Е, та красивата сроклята ливавата. Извини се, бе. Моргана, много се извинявам. А ти къде знаеш как се казва, бе? Ние се знаем от миналия месец. Знаеш ли го това? Двата една 24 вина съм. Не. Ето те остри. А, не, това повече не. Наско, изядох 200 от зелено. Още зелено има Наско, спокойно. А той ти каза, че е като муле. Тук, стой. Ела малко. О, зеленото цъка по друг начин. Не. Мога ли да оцеля локва? Къде се? Не те ми сдам. А. Коя локва да оцелиш, бе?
Е, таз, тука. Сета, имаш и вино. Това ме е лошо, изпих го. Марка, му дайте. Ооо, то зеленото става по-зле. Нямам проблем, гъбите ми действат като вино. Мале, тая матрица. Това зеленото е много проблемно някой път, да знаете. Абе, главата ми е криво ли е? Да. Да, да, криво си. Живи си. Хайде, отиде. Има двама, трима припаднали вече. Прибери ме вкъщи. Чило съм. На къде е вкъщи? Тук има двама, трима изпопадали. Ай, те верно изпопадаха. Къде са, бе? Бе, къде? Ай, къде е Анвил? Къде е Анвил? Ай, те измряха. А, Бургана, ще умре ли Бургана? Да се прибере жив и здрав вкъщи. Аз съм Диметрия. А, ти кой ли си? Кой е тука? Боби, качи се, качи се. Аре, Боби, чакаме те. А, чакайте, че съм на матрица и не мога да оценим вратата. Идвай бързо, се включваш. Мамка ми ти ли, брате? Къде сте? Е, в леглото къде сме си? Ние сме си вкъщи. Е, ясно, ба. Къде е леглото, къде? Горе, втория етаж, втория етаж. Айде. Наско, даде много зелено. Ай, майко. Добре ли си? Ай, Наско се разкара, ще го обезглавим. Наско, това ми е моят дом. Излизай. Супер съм. Добре. Идвам с специална бутилка. Ма, ела, ела тука, бе, ела между нас. Ай, не, аз не искам да... Как така не искаш? Не харесваш Моргана ли? Ще ме обидиш? Не, тя е много красива, но е ваша жена, аз няма как са... А, правилен отговор, виж как разбира. Какво викаш това да го изпия? Не, а това искам да ви кажа, не повече от 3 глотки на човек, не повече от 3 глотки на човек. Не, ми отида. Ай, Моргана, ти си? 4. Да знаете, сега ще приключите курса, нещо другото. Как така ще приключа курса? Еми, прекалено е силно, затова не повече от 3 глотки. Даже 3 глотки в някои случаи съм много. Ай, Моргана, това е истинския живот, ле. О! Ааа, фак, падам. Какво се случва с главата ми? О, мале, разтоварете се, защото... Не се давам! Между другото, не съм сигурен, че това ще ви спаси, защото то май влияе, докато не е... Не се давам! Мале. Ще се справа. Бах, колко ми е зле. Ай, на тебе ти е накрива голата вече, Моргана. Не, много ми е зле, мамка. Много ти е... не знаех, че може да ми е толкова зле. Това е много доброто. От те в тия бутилки си се правят. Червено вино с хубавите бутилки там, уния. И къпка. Цялите. Ще ми мира ли? Ебе, не съм сигурен. Никой до сега не е изпил толкова много от това. А, той си искаш да ми кажеш, че аз съм изпил най-ново. И съм още жив. Еми да, това е странното, беше. Айде, мъчва. Така че е вълта. Не знам как, ама... Това е стара викингска традиция. Ако искате, мога да направя още, ама. Ама ако кажете, че това е малко опасно. Супер е. А сигурен ли сте, че сте добре, понеже... Какво става с главата ми? Еми малко на дизгонава. Малко му егер ли ми даде? Обаче оцелях. Да, между другото. Я дай още пия. Еми, е тук. Ама не знам колко става в бутилка. А те ще го изпия цялото. Имам и ябълко в сайта, ако искам. Давай го, бъчва, днеска съм на серия. Дай, какво ще имаш? Покажи. Еми, имам малко от зеленото на Наско. Дай. Имам и круши, ако... Ще го връща, дай. Моргана, оставих ти малко. Мамка. А между другото, за първи път някой смесва и алкохолите, така че се видим ако стане. Значи искам да ти кажа, че аз съм безсмъртен. Мене Один ме пази. Запаля свещичка в неделя. Както казах, нищо ми няма. Ай, какво гледаш жена ми, бе? Аз ли? Не. Това гледаш жена ми? Стига. Аре, успех да избегаш се. Няма повече, обещавам, стига. Видяхте ли знаците? Да, много съм.
Виж, напречен на клон 25%. Кой ги е рисувал? Чуков. Не, това е, че е 25% на клона. Добре. Крайна магистралата. Не, бе, много са хубави знаците. Не се престарави, Чуков. Това е само един път. Не, това е. Аз ти казах 350 метра колко на посока. Какво? Колко ми останаха ли? Да. 5 тона близо. 4,5. На мен е 6. Еми. Ще ги ползваме за нещо друго, мога да направим втори ред мантина и баля. То път до тука от него от 40 човека часа, не знам дали си даш сметка. Минимум. Мисля, това е фактор повече от преценената. И невъобразимо количество ресурси. Знаците са топ. Да, да. Мисля, лошото е, че този път е толкова хубав, че някакво ни платят, ако някой иска да им направим път, разбираш ли? Аз казвам, какво намерих? Каква? Тунел до нас. Къде е? Няма. А, е така. What? Е, тук по-напред е една пещера. Буквално на 2 метра мина. Ние не сме, ние трябва да стягаме. Да, бе, нямам повече дърт. Нищо така ще е по-очевидно. Ковни има един торч отгоре. А виж, напред искаш да виж какво има. Да, бе, отиваме. Аз не го чупих, защото не знам къде излизат. Ама виж, е тук, че до тук някъде минаваше нашата пещера и след това напред има като станции и техники. Е, виж, виж, е тук. Виж, по-пише. Носете екипировка към Атланта. Не знам какви екипировки имам. Я чай малко. Аз имам бикамерността. Чай, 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 сега имам. Чакай, бе, чакай, бе. Не запомня? Не, не, остави го така. Чува и страст, бе. Тъпата броня, това е също. Остава. Не сме ли по-малко? Ще щупим да видим какво има. Много ясно, да, да. Трябва да означава главен, да няма други. Чупя. Знаеш какво ще. Ой, че е всеката. Ехи. Хубаво им го освети.
А ти какво ме направи да видя, че съм го разкрил? Факт ли имаш ли? Не, слушай. Е, сега ще ходя си взема малко въглища. Е, сега ще ходя си взема малко от техното дръвце. Я, чай, какво има тука? Да, си намерим някой са. Защо така сложи факли, какво се случва точно? За да са напълно наясно, че сме видели какво правят и че ще умрат. И че ще умрат в жестоки мъки. Това да нападнеш селище, което публично е обявило неутралитета си и всякаква незаинтересованост към военни действия без причина, означава, че всички ще си изсипат върху тях. Нищо. Мисля, че ще видят. Кажи на бъчвата все пак да сложи няколко под тунела тук. Той е добър инженер, ще се оправи. А, и да сложи от тия невидимите плейтове. От невидимите прешър плейтове да сложи. Директно ще ги оставим сами да се наебат. Дори няма нужда да сме тук, разбираш ли. Ма те нито са ни обсаждали, нито нищо. Мисля, нито обсада, нито нищо. Топ шпиони! Джеймс! Бонд 007 копа. Само че ще са 07, като дойдат само. Чакай, аз направих една картина и изчакайте ще ми я донеса. Казва се Бениз. Сам го нарисувах, добро е. Добро е. На ливада е. Има едно малко облаче горе дясно. Топките, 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 топките